Пусим долу на пейката. Марги е асистент на Стефан Михайлов в женския национален отбор. По-голям е син на Тити. От време на време дори фриза в ростера на сините. Само 6 секунди за нападение на Балкан. Завършено по превъзходен начин от Кахил Дюкс. Много умна игра на Чавдар. Много добре изчака момента, в който направи дълга крачка. Елихан Демир, последна стрелба в Исас. За Балкан Крисминков. Крисминков не е. Крисминков е на пейката. Ники Грозев. Разбира се, и тройка от Кахил Дюкс. Да. За който ти каза, тройката на Левски дойде, макар и малко късмет на Марио Литъл. И 4 точки за сините. Обаче Крисминков връща веднага. Изнасяйки топката. Дюкс, освободен за стрелба от 3. Стреля добре за 3, Дюкс бележи и Балкан повежда 43-40. Имаше резон в това нападение на лов. Малко прибърза естествено, но стрелба в третата секунда. Добър заслон, браво. Браво за Балкан, страхотна атака. И отборовата за проповядва, някак си не ми харесва. Ама това се мое не е. Абсолютен егоизъм. Но пък 14 аванс. Дали това не беше последният туд? Така че риска да играе Люис се струва. Ай, срещу него, той в защита играе срещу Крис Минков. Играч, който не е чак толкова агресивен, не търси играта тяло в тяло, така че Люис спокойно може да играе срещу него без да трупа нарушение. Точно обратното обаче прави Крис Минков. В момента влезе през центъра, лява ръка, две точки. Много хубаво баскетболно отиграване за Крис. Отлична защита сега. Контратака 4 на 3 и трябва да намерят начин да я забърят. Първи път в матча Балкан повежда, след като Кахил Дюкс продължава да бележи. Много силни няколко минути за него. По-скоро бих добавил. Прекрасни действия. Седмица за Видич, тежка загуба от Черноморец тук, очертаваше се поредна домакинска за Балкан. Това са лоши неща, поредица от домакински загуби. Винаги е стъпил с един крак в правоъгълника, не случайно три пъти го санкционираха за 3 секунди. Кахил Дюкс опита се да мине пред цялата защита от клони към Вашингтон. И това казвам, че тази година Балкан в тази селекция не успя да намери, поне според мен, чуждестранният играч, който да носи лидерски качества. Не играят по 30 минути. Просто физически няма как да си адекватен с 30 игрови минути. Търси към кого да комбинира. Там нямаше никой. Димитров, доста хаосни патрони бяха изстрелени от началото. Кахил Дюкс сега, хубава първа стъпка. Отлично отклоняване към Димитър Димитров. Като отново става 5 точки. Говорейки за атлетически умения, Георги Боянов е на ниво Йордан Минчев. Според мен, а Кахил Дюкс карва от лодото на Балканската лига. Черноморец, отлична защита на Дюк. Дюкс срещу Белджер. Белджер не може добре да използва заслона, но Айкек Пуор с много висока парабола.
обречена е стрелбата далечно разстояние на двата отбора. Едно от 7 са Черноморец, едно от 11 Балкан, втора тройка от 12 опита. Сега на Калил Дюкс, който приближава отбора си на 8 топ първенството. И хайде, при Черноморец липсва основния точконосител, основния борец, но при Балкан е наистина много странна ситуацията. Дюкс трябва да атакува 4 секунди на часовника от средна дистанция. Калил Дюкс вкарва 8-та си точка и така разлика. Втора тройка за Черноморец и втора за Константин Коев в двубоя. И отново страхотна работа на Калил Дюкс. Зелените и Мико подава на Дюкс, който без да се колева е стрелял тройката и бележи. Ние говорим много за високите, но с 9 точки използва руското си предимство спрямо от Калил Дюкс и добави топката от въздуха 4 аванс за Рилски. А Златин има толкова точно за опитите да върна Балкан за сега. Справят се със сигурност до момента. Доста добре играчите на Рилски спорти си чаят да качат обаче. Готвят двете нови попълнения, за които говорихме. Ще влязат в игра при следващото прекъсване. Тибодо с подаване на коша. Ако сте гледали, забелязали сте Павин Иванов също с страхотни моменти в мачовете на националите от световните квалификации. Тук обаче отново в Национална баскетболна лига двата клубни отбора на Рилски и Балкан играят при 20 на 17, но Гиев с захождане към коша успя да реализира още две точки. Широката ротация, с която разполагат вече и двата състава, със сигурност ще ни даде възможност да виждаме много по-дълго време, само за да пропусне и той. Труден пас на Димитър Димитров към Калил Дюкс, но той все пак намери. Дюкс е тъп за Балкан, дали възможност за Ботевград да поведат, както и Мария ви каза. Кановилов излезе, бре набрал на негово място, а пък за Крис Минков. Дюкс ще излезе от два заслона. Добра работа на Ники Георгиев там да попречи. На Дюкса стреля за три. Дюкс и той е точен. И сигурност, да, този сблъсък е изключително любопитен. Аз ще направи Николай Георгиев, който не успява. Борбата е за Калил Дюкс и сега 6 секунди за американеца и съответно за Балкан. Крис Минков отново, той стреля за 3 този път. Крис Минков. Борбата е за Балкан. Тибодо спас зад гърба към Калил Дюкс, който кара парите си. Отговаря с нов кош на своята сметка. Калил Дюкс също с 2 там. Падна лошо и поради това Ивайло Ресиовски спря играта. За щастие всичко наред с Дюкс след контакта му с трекпортер, при опита портера го блокира, разбира се. Отпуска доста смел опит на Брендан Браун, но Павлин Иванов се хвана на този опит и се опита да завърши. Тез в тази четвърт, не. Играта е за лоша към Калил Дюкс. Калил Дюкс пробива и вкарва две. Ако бих казал на късмет, остана.
Thank you.